А сега ни предстои да надникнем в личния свят на две звезди. Едната е записала името си с златни букви в историята на Златния Орфей, а другата в третия сезон на Гласът на България. С Ани Варбанова ви срещнахме преди седмица, а днес репортерът и разговорът ви, простете, да, с Радина Червенова продължава, за да разберем какви са спомените от турнетата по света, приятелството с Емил Димитров и любовта и с Васил Найденов. Ани, ти си от Бургас. Градът дал много таланти в областта на изкуството. Ти какви спомени имаш от детството си там? Бургас е моят роден град и затова си го обичам и винаги ще го обичам, независимо, че в момента вече съм в София от дълго време. Но спомени какви. Завърших музикалното училище в Бургас. Там баща ми искаше да създаде една група, в която да пея. И той беше директор на музикалното училище. И тази група той възложи на Стефан Диомов. Това става въпрос за Тоника, нали? За Тоника. Всъщност тя е създадена за тебе. Да, защото той искаше да пее в някаква група. И така започнахме с Тоника, независимо от това, че много малко време, защото бях приета в консерваторията и аз ги напуснах, въпреки че Тоника в това време не беше известна. Беше просто Тоника, една група за Бургас, където правихме участие и така нататък. Често спира край мен, времето твоя вя. Ти си от музикално семейство и оттам тръгва и твоята любов към музиката. Да. Напускаш Бургас и Тоника, защото си приета в консерваторията. Да. Оттам нататък една друга група обаче поставя началото на твоята известност в България. Как се случва участието ти в Студио В? Имаше един конкурсен изпит на Вилика Засян към радиото, в който той пък създаваше друга група, в която да пее неговата жена. Надежда сега Ранжева. В този конкурсен изпит ме осведоми Петър Чернев. Аз тогава вече бях студентка. И Петър Чернев, Бог да го прости, той ми каза, ти трябва да се явиш на всяка цена на този конкурс. Аз така се явих на конкурса. Там бяхме записани някъде към 72 човека. И аз минах някъде 11-та. И Вили като ме чу, много ме хареса и вика, това е за мене високия глас на групата. Повече няма да има прослушване, остава тя. И така започнах в Студио В. Също бях и студентка. Ходих на лекции и работихме с групата, докато завърших. И с Студио В имам най-хубавите спомени в моя живот. 77-ма е една забележителна година в твоя живот. Тогава ти печелиш Златния Орфей, може би най-престижното отличие в естрадното тогава изпълнение, но изобщо не си очаквала да получиш тази награда. Верно ли е това? Верно, защото бях много млада певица и Вили ме подготви с една негова песен и каза, ти трябва да се виж на това фей. Една негова песен и една песен на Хосе Фелисиано, която ми избра пък Лили Иванова. Тия две песни се явих аз на този конкурс, нали, и стигнах до Орфея, но никога не съм очаквала, защото знам, че голяма конкуренция е международна плюс това. Но точно този Златен Орфей е запомнен и с един емблематичен скандал. Точно така. С участничката на Роза Римбаева. Съветски съюз, да. А Политбюро се е намесило. Точно така. Каква е историята? И тогава аз бях за Златен Орфей, защото не мога да се дадат две награди Златен Орфей. Това не е първа. Първа може две награди, обаче Златен Орфей е само една. И след това обаче се получи една телеграма, не знам от кого, как, че трябва Роза Римбаева да мине на Златен Орфей и аз отида на първо место. И тогава вече чуждото жури всъщност мен защити и каза, че това не може да бъде никакъв фестивал, как може такова нещо. И така направиха, че да получим два Орфея, на която... Две статуетки. Две статуетки.
два златни орфея, на което всички бяха много учудени от цял свят, защото просто това е недопустимо. Но въпреки всичко дадаха ни две статуетки на мен и на Роза Римбаева. Това беше ли причината, заради която ти всъщност след Златния Орфей напускаш България? Не, не, в никакъв случай. Просто това си беше мой план. Заминах с един оркестър за Скандинавия, което ми беше, може би, и грешка веднага след Орфея. Даже имах едно турне след Златния Орфей веднага, на което с обектив, с тая група обектив. И аз ги оставих, заминах за Скандинавия и те даже са пътували из цяла България, като с афиш, че съм болна. И така се провалих малко. Колко време е останало в Скандинавия? В Скандинавия 5 години. Връщах се само веднъж на тия 5 години. И там бях с два оркестъра. Единия на корабите Силия Лайн, което Хелзинки, Стокхолм. В Норвегия бях 2 години, в пиан бар, много-много обиколки, 5 години общо. Как те приемаше публиката там? Ами, аз е харесвам тая публика, скандинавската, защото са много топли и ако, естествено, ако ти можеш да им дадеш това, което те очакват. Скандинавците са топли. Да, топли в това отношение. Иначе са студени. Но в това отношение публиката им е много топла и много разбира от музика, което и мен ме учуди. Въпреки всичко, най-добрата публика за мен е руската. Знам, че в бившия Съветски съюз си имала дълги турнета. Да. Разкажи за тях. Следващото турне, мисля, че е в... Следващото турне беше 80-та година на Мелодия Друзей, където беше 3 месеца международна програма. След това бях в Тбилиси с оркестър от там. Много телевизии направих в Съюза. Беше едно от най-хубавото ми време. С кого беше това турне? С Емил Димитров имах едно турне също там. Другото турне бях сама, поканена от биг бенда на Тбилиси, където правихме също турне. След това Мелодия Друзей. Много турнета, много. Аз горе-долу в Русия бях 2 години от тия турнета. Прекъсвани, разбира се. С Емил Димитров сте имали много близко и приятелство. Заедно сте били в бившия Съветски съюз. Какви спомени имаш с него? Най-добрите спомени, които мога да... Както са Студио В и Емил Димитров, това никога няма да забравя. С Емил работих 5 години тук в България първо. И след това бяхме на това турне в Съюза. В Съюза бях с Асений Калейдоскоп международна програма, Мелодия Друзей, в Тбилиси с биг бенда. И почти 2 години. Там научих добре и руски да говоря. Си го усъвършенствах. А Емил Димитров какво научи от него? Емил беше за мене всичко, защото ние с него много се разбирахме. Плюс това тук живеем близко в Княжево и той всяка вечер му се обажда: Анче, тук ли си? Идвам. Водка, кола. Много добри приятели бяхме с Емил. Много. И аз също участвах в негови вокали на неговите там плочи, песни и много хубави спомени имам. Просто той е толкова много за разказване, че никога няма да го забравя, Емил. Много, много свясен човек. Много възпитан, много интелигентен и много се разбирахме. Ти си спечелила първите награди и на други два престижни конкурса в Дрезден и в Куба. Всъщност няма конкурс, на който си се явила и да не си спечелила първа награда. Да, така беше. В гала 83 в Куба бяхме пак с Роза Римбаева. Ето тогава ни дадаха две първи награди, защото имат право. И с една кубинска песен и с Роза пак двете първа награда имахме. След това в Дрезден 84-та година. Там спечелих първа награда. Там беше от цял свят смесено групи с певци. И там спечелих с една песен на Морис Ладжен, Бог да го прости, и с една немска песен Blue Jeans. Имаш ли
имаше много интересно турне в Япония. И то дълго турне. Разкажи за него. Едно турне, незабравимо една година в Япония, с много специален договор, че никой от групата, аз бях с 5 момичета балет и от България, всъщност пеех само 3 песни, една японска и 2 на английски, но договора беше такъв, нямаш право на бойфренд. Бяхме заключени в едно специално общежитие, само за жени, с абсолютно всякакви удобства вътре, но си под ключ. Вечерта отключват, отиваш да пееш програмата, връщат те, заключват те. Не можеш да напускаш, когато си пожелаеш, не можеш да излезеш, да се разходиш, да разгледаш. 2 часа през деня имаш право с полицай да се разходиш и това беше. Това малко луксозно. Беше един затвор, но издържах аз. Сега да те върна пак в България към твоите колеги, които много те обичат. Един от тях, Васил Найденов, който в едно интервю е казал, че ти си голямата му любов. Да, беше така. Просто се разминахме, защото аз тогава бях женена за първия ми мъж. А пък с него бяхме със студенти в консерваторията и много добри приятели. И той човекът беше влюбен. А ти как устоя на, може би, най-харизматичният артист в България? Аз просто повече го чувствах като приятел и като много добър певец и талант. И това беше, както и да е, това мина. А запазихте ли приятелството си до сега? Да, до сега. Даже ние сега живеем в Гърция и той също има там. Си купи место с Иво, негови импресарио. Имат си место и непрекъснато сме заедно. Лятото. Твоя живот е един безкраен път. Швейцария е мястото, където може би най-дълго си се задържала. Да. 15 години. Даже повече. Как се случи и защо? В Швейцария имах една приятелка, Надин Колер, която живееше там и тя ме свърза с един импресарио и аз там заминах като пианистка в пиано бар и пеех. След това обаче ми стана много скучно, защото почнах да работя по планини. Аз много планини не обичам. Повече обичам морето. И ми стана скучно и някаква депресия ме обхвана. И тогава вече се преместих да работя в Женева най-вече, където работих в дансинг и в дискотеки. Един час дискотека, един час пея аз. Но трябва да си така подготвен, че да звучиш като на дискотека. И тогава ми беше много по-интересно, затова и останах 15 години. 15 години, но след 15 години решаваш и се връщаш в България. Как взе това решение и защо? Преди това бях в Италия, където се запознах с мъжа ми и пак работих в пиано бар в Италия доста време. И там се запознах с него. След това исках да се прибера вече в България и това беше хубавото, че той ме последва. Защото много малко хора биха го направили. Още повече той е от Флоренция и реши да ме последва тук. И така се прибрах в България, защото всъщност всичко ми омръзна. 32 години нищо не помня. Помня вече само куфари, хотели и нямаш тия приятели, които съм ги имала тук, просто ми липсваха.